която Исус даде на своите 12 ученика, власт над нечисти духови над болестите и им заповяда да изгонват демони и да изцеляват болни. Помните, това беше Матей 10 глава. След това отидохме в, в Лука 10 глава от 17 до 19 стих да видим 70-те, които Исус изпрати, как те употребиха властта, която им беше дадена. И даже се очудиха, че могат да изгонват демони. Исус им каза, дадох ви власт, да настъпвате на змии на скорпиони, власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Нали? Това нещо той им го каза, значи той даде и на 70-те власт да изгонят демони. И накрая завършихме с Марк 16 глава, Великото поръчение, където Исус заповяда да проповяваме Евангелието на всяка твар до краищата на земята и каза, че тия, които повярват нали, и се кръстят, ще бъдат спасени, които не повярват, че бъдат осъдени нали, и казва, тия знамения ще придружават вярващите, които вярват в неговото име, бесове ще изгонват нови езици, ще говорят на болни, ще полагат ръце, те ще оздравяват. С други думи, Исус потвърди тази власт, която даде и това поръчение, не само за, за себе си, не само за 12-те, не само за 70-те, но го даде и за всички. Казва, тия знамения ще придружават всички, които вярват. Така че и не ограничи. Поръчението не го ограничи, не казва, ще бъде първи век, ще бъде до 19 век, ще бъде до 20 век. Той това оказа: а, а, да се проповядва благовестието на всяка твар и това е до неговото идване. Така че и властта, която дава на своите ученици, също е до пришествието. И ние сме натоварени с задача да я свършим. Сега, аз даже преди малко един брат Пастир също ми писа, не особено насърчително, нали? Един вид, защото аз казах, дадох едно изказване, че Дерек Прис, нали, казва в едно от своите поучения, че, че Исус никога не е пращал учениците си да проповядат Евангелието, без да им е наредил да изгонват демони и да, и да изцеляват болни. И вие виждате, че а, в Матей 10 глава 1 стих казва да да им власт да изгонват нечисти духове и да, ги, и да изцеляват болестите. А, също нещо го има в Матей 6 глава 7 стих. Нали? Един и същи случай с 12 два пъти описан. Значи Лука 9 глава 1 стих се казва, че Исус даде власт и сила на своите ученици да изцеляват болести, да изгонват демони. Там специално се говори за демоните. И ние виждаме в 10 глава от 17 до 19 стих, как всъщност учениците наистина изгонваха демоните. И Исус им каза, аз ви дадох власт. Нормално е да се случи. И в Марк 16 глава Исус каза, че тези знамения ще придружават вярващите. Не само апостолите, не само петкратното служение, но каза за тези, които вярват, че ще бъдат съпъствани. Така че вие виждате всичките, които Исус ги изпраща, ги изпраща с власт над нечисти духове, с власт над болестите. Сега това, което брата Пастор нали, сподели, че аз даже нека да, го, нека да го цитирам точно както е, защото да не взема някаква грешка да допусна, нали, тук. И за да мога да отговоря на този въпрос, нали? А, значи, той казва така. А, нека само да се отвори тук. Така. Той казва така. А, на сесията, така, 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 казва, че Дерек Прис, нали, спрашва хора така. Имаше случаи с обладание от Гадаринската земя, когато той, само него той изпрати да проповядва какво Господ му стори. Сега, наистина Исус, този, който беше обладан в гадаринската земя с легиона, Исус като го освободи от демоните, той поиска да го следва. Обаче Исус каза, не, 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 иди в Десетоградие и кажи на всички твои хора там, нали, близки, приятели, разкажи им как се смили Господ за тебе, и какво стори той за тебе. Тоест, Исус му нареди да даде свидетелство за освобождение. И наистина това е нормално. Нали? Хората, като получат освобождение, трябва да свидетелстват. Тези, които получат изцеление, трябва да свидетелстват. Тези, които се спасят, трябва да свидетелстват. Това е нормално. И в този случай става въпрос, че той трябваше да свидетелства за освобождение. Но това е по-различно от другото, което аз казвам и което Дерек Принц казва че Исус ги прати с власт не само да свидетелстват за освобождение, а да изгонват демоните. Нещо, което е по-сериозно, разбирате ли? Това е поръчението, което той, да, той казва, а, ето дори, нека да се върнем в, в, в Матей 10 глава, петия стих, Исус казва, се казва, че той им заповяда. И в седмия стих да проповядват царството. В 8 стих какво им заповяда? Болни изцелявайте, мъртви възкресявайте, бесове изгонвайте, прокажени очиствайте. Той им даде тия четири заповеди. Какво трябва да правят? Това беше заповед. Той не може да им даде заповед без да им е дал власт. И вие видяхте в първия стих, че той им даде власт над всички нечисти духове, над всички болести. Така че аз не мисля, че нещо различно от Словото говоря тук и сега няма, да, няма повече да, да оставаме върху това нещо, защото ние може, нали дълго време да спорим, обаче а, трябва да се върши работата, затова, извинявайте, аз продължавам нататъка с Божието Слово. Отиваме на следващото получение, което се намира в Деяния на апостолите, 8 глава. Сега, понеже ние първо говорихме за Исус и Неговото служение, апостолите в как служиха, обаче апостолите как служиха, да го кажем така, под закона още, в смисъл преди, преди Исус да умре и да възкръсне, 12-те, после виждаме 70-те и накрая Великото поръчение на Исус, което отива отвъд закона, отива вече във времето на благодата. Но нямахме нито един случай, който да цитираме, на служение на освобождение, новозаветно да го кажем, новозаветно служение на освобождение. И сега ще отидем точно на такова място в Деяния на апостолите, 8 глава, от 5 стих нататъка. Ще видим Дякон Филип как служи нали, Дякон Филип. И той не е апостол, не е пророк, не е евангелизатор, не е пастор, не е учител още в този момент по-нататъка, вече към края на Деяния на апостолите, той е споменат като евангелизатор. Но по това време той все още е просто дякон Филип. И така, казва се, така Филип слезе в град Самария и им проповядваше какво? Христос. Вижте, просто ев... евангелизаторско проповядване. Той им проповядваше Христос. И народът единодушно внимаваше на това, което Филип им говореше, като слушаха всичко и виждаха знаменията, които виждате. Отново, виждате новозаветното служение на евангелизатора, защото нали Филип става след това евангелизатор, новозаветното служение на евангелизатора не се отличава много от служението на Исус по време на четирите Евангелия. Филип проповядва, само че Той проповядва Христос, и какво става? Виждаха, не само слушаха, но виждаха знаменията, които Филип вършеше. И тук казва седми стих, защото нечистите духове, като викаха със силен глас, излизаха от мнозина, които ги имаха и мнозина парализирани и куци бяха изцелени. Сега, брате и сестри, вие виждате. Първото знамение, което се видя, Както Исус каза, в Моя име бесове ще изгонват. Отново, първото знамение, което се видя при евангелизаторското служение на Филип, беше изгонване на чисти духове. Те викаха със силен глас. Сега някои хора казват, бе, защо сега такова безредие? Нека не може ли малко по-тихичко, малко по-спокойно да върват нещата? Брати и сестри, българи, искам да ви кажа едно нещо. Отново ще цитирам Дерек Принс. Нали, явно, явно Дерек Принс е, е, е някакво такова служение, което нали, буди респект и от друга страна спорове. Обаче отново ще го цитирам него. Значи, а, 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 нечистите духове викаха за силен глас и Дерек Принс, знаете ли какво казва? Той казва: Аз нямам обичай да подобрявам служението на Исус Христос. А ако при Исус демоните са викали, и при мен ще викат. А ако при Исус е имал масово освобождение и не се е крил по дубките да ги освобождава хората, той казва и аз така ще служа. И между другото съм сложил сега на стената си едно видео, можете да го видите на Фейсбук, съм сложил на стената едно видео Дерек Принс на 80 години. Там пише Честит рожден ден, 80 годишнина на Дерек Принс. И на, тази, на това богослужение, как Дерек Принц води масово освобождение и изгон в демоните. Това е 80 годишен човек. Да видите с каква власт служи човек. Ама все пак това е на 80 години. Хората до толкова не могат да доживеят мнозина, а той служи и демоните бягат. Така. Така че а, ние нямаме за цел да подобрим служението на Исус. Ние имаме за цел да служим както той е служил. Защото той е нашия образец, той е нашия пример. Когато решим, че ние ще направим нещата по-добре от Исус, тогава вече сме изпаднали в грешка и в ерес. Защото Исус е нашия пример и аз вярвам, че всички вярвате това нещо. Аз не мисля, че някой се съмнява в това, че Исус Христос е нашия пример. Но много моля, да свалиме религиозните очила и да погледнем реално служението на Исус Христос, как е, а не както ние си ги виждаме през нашите доктрини, през нашите учения и през, а, и през а, как да кажа, нашето отхвърляне. Нека да бъдем истинни в това нещо. Добре. Продължаваме нататък. Значи, виждате, че той проповядва или проповядва и нечисти духове, като викаха с силен глас, не тихичко. Сега искам да ви кажа, аз също съм го пробвал това нещо. Казвам на демоните, млъкни, млъкни, те викат. И при Исус, ако видите Марк 1 глава от 21 до 29 стих, Исус влиза в синагогата, почва да проповядва, един демон започва да вика, кой имаш общо ти с нас, Исус е сине на Всевишния Бог, преди време ли си дошъл да ни мъчиш тука, остай ни на мира, нали почва да говори. Исус казва, млъкни, излез от него, обаче, той вместо да млъкне още по-силно почва да вика и със силен крясък излиза. Значи те са невъзпитани, те са груби, те са невъзпитани, просто имат просташки характер демоните. Да го кажем по този начин. Дори Иисус не го послушаха, а пак продължиха да викат. Някой казват защо има викане по време на службата. Няма ред. Аз искам да ви, да ви кажа нещо, което Лестър самра оказва. Аз съм го слушал това нещо и много ми харесва Лестър Самро, вие знаете, той е един пионер в църквата, в днешното служение, служението на последното време, пионер Апостол и същото време е пионер в освободителното служение. И той казва светът прилича на потъващ кораб, а църквата раздава светя. И вижте, не е нормално, когато кораба потъва, да раздаваме цветя. Защото цветята се раздават за погребение. Ние няма нужда да погребаме този свят, да погреб... Ние трябва да ги възкресим. Ние трябва да пуснем спасителните лодки. Да отидем и да спасим този свят. Не да стоим и да спорим дали трябва да има или не трябва да има, а трябва да отидем и да вършим онова, което Исус ни заповядва. Ако кажеш, добре, аз го на демоните не стане нищо. Окей, ма си изпълнил това, което е казал Господ. Поне се опитай да го направиш. И трябва да ти кажа, който е верен в малкото, на повече ще бъде поставен. И колкото си по-верен, повече и повече и повече ще се даде. Но хора, нека да не изкривяваме истината, а да гледаме реално заветното служение. Виждате сега тук, в този пасаж, имаме единственото място, където е описано но е, описан новозаветен евангелизатор. Как функционира? Филип, забележете, първо проповядва, после изгонва демоните и трето изцелява болестите. Каза, мнозина паразирани и куци бяха изцелени. Това е mass deliverance, mass healing, масово изцеление, масово освобождение. Така. И се казва стих 8, така защото стана голяма радост в ония град. Забележете, че когато има спасение и освобождение, голяма радост идва. Защо? това е радостта на спасението, радостта на освобождението. Както каза един от псалмите, мисля, че 126, като се връщахме от Вавилон, радостни, смяхме се, радвахме се. Защо? Освобождението от робството води до радост. Девети стих. А имаше от по-напред в града един човек на име Симон, който като представяше себе си за някаква велика личност, правеше магия и очудваше населението на Самария. Сега веднага виждате служител на Сатана тук. Симон се казва, който се прави на голямата работа. На него внимаваха всички от малък до голям, казвайки той е така наречената Велика Божия сила. И забележете нещо. И това нещо забелязвам, че се е получило и в България. Хората, обикновените хора в света, не правят разлика между служител на Бога и служител на Сатана. Трябва да им се покаже каква е разликата. Кой е служител на Бога? Кой е служител на Сатана? Те не го знаят. Ето, например, тези хорица, те си мислят, че този Симон е великата Божия сила и вярват на него. И внимаваха на него, понеже за доста време ги беше очудвал с магиите си. А, ще кажете, няма сила. Има сила, Симон. Не е, да, не е да няма сила, но просто лимитирана сатанинска сила. Но когато повярваха на Филип, който благовестваше за Божието царство и за Исус Христовото име, кръщаваха се мъже и жени. И забележете, Филип проповядваше Христос, проповядваше Божието царство, проповядваше името на Исус Христос. Вижте какви неща проповядва Филип. Е това трябва да проповяваме ние. За да имаме власт, да имаме сила, да е царство проповядва, Исус проповядва, Христос проповядва. Това е което трябва да се проповядва. И какво казва? Те повярваха. И се кръщаваха мъже и жени. Но искам да ви покажа нещо, което смятам, че е важно за новозаветното служение. Новозаветното евангелизаторско служение. Забележете, че Филип първо проповядва, второ се освобождава, изгонва демоните, трето изцелява болните. И се казва: хората повярваха. И се кръщаваха в вода. Ето защо, братя и сестри, Новозаветните християни в Библията не са имали нужда повече от освобождение. Защо? Защото при самото им повярване те са получавали освобождението. Искам да го видите ясно. Дали съвременното евангелизиране е същото като това евангелизиране, което Филип вършеше? Защото днес се говори за Христос, окей, приеми Исус Христос, хората излизат напред и декламирате една молитва, я с вяра, я без вяра и казват от този момент, в който си казва молитвата, ти си вече свободен, проблем нямаш никакъв. Всичките демони са те напуснали така нататък. Не е верно. Погледнете новозаветното служение. Филип проповядваше, но изгонваше демоните, изцеляваше болните и хората вече като идват при Христос, при водата като идват, те идват вече свободни след това служение на освобождението. Има разлика между това евангелизиране, което е правил Филип и което са правили апостолите и това евангелизиране, което ние днес правим. Това искам да ви го покажа, искам да ясно да го видите. Сега може да има хора, които не искат да го приемат, но аз съм длъжен да ви го покажа. И самия Симон повярва и се кръсти, казва. Ето тук пък има един друг момент. Симон магиосник повярва, бе, и се кръсти, Филип го кръсти във вода. И постоянно придружаваше Филип, така като гледаше, че стават знамения и чудеса и велики дела, удивляваше се. Сега, той се кръсти във вода, той повярва, обаче истината е, че Симон не се покая. И аз искам да кажа на всички, които са се занимавали с окултизъм, сатанизъм, магиосничество, ходжи и други подобни. Не е достатъчно само да повярвате в Исуса Христа. Не е достатъчно само да го приемете. Трябва да се покаяте от греховете си. Той не се беше покаял, той не се беше отрекал от това нещо. Той просто беше повярвал в Исус. Но това не е спасителната вяра. Ще видите защо не е. по Сега обаче апостолите, които бяха в Ярусалим, като чуха, че Самария приева Божието учение, пратиха им Петър и Йоан. Защо апостолите бяха изпратени. Защо Петър и Йоанн бяха изпратени, като ние вече имаме хора повярвали, освободени, изцелени, кръстени във вода. Някой казва, че при кръщението във вода се изпълваше с Святия Дух. Къв ти е проблема? Защо трябва да идват апостолите? Но вижте какво става нататък 15 стих. Които като слязоха, се помолиха за тях, за да приемат Святия Дух. Ето сега тук, брата и сестри, да покажем нещо много интересно. Говорим за пълното Евангелие. Трябва да проповяваме пълното Евангелие и да живеем и да вършим пълното Евангелие. Значи, те, тези хора бяха приели Исус, бяха приели водното кръщение, но не бяха приели кръщението в Святия Дух. И за това Филип ги кръстива вода, но апостолите дойдоха за да се помолят те да бъдат кръстени в Святия Дух. И това нещо не е станало за един момент, защото трябваше новината да иде до Ерусалим от Самария и трябваше те да се върнат от Ерусалим в Самария и това време може да е часове, даже и един ден може и повече да е Не знаеме колко време е отнело това. И когато апостолите идват там за да се помолят а, за тях, защото казва, които като слязоха помол... а, апостолите, така които като слязоха, помолиха се за тях, за да приемат Святия Дух, 15 -ти, 16 стих. Защото той не беше слязал още на нито един от тях. Ето сега. Някои казват, при кръщението във вода, приемеме Святия Дух. Като приемем Исус, Приеме Святия Дух. Но вижте какво показва Божието Слово тук. Тези хора не, бе, не бяха приели, нито един от тях не беше приел Святи Дух. Да, те приеха Исус. Да, те получиха освобождение. Да, те бяха изцелени. Да, те приеха водно кръщение, но не бяха приели кръщение в Святия Дух. И тук се казва, че той не беше слязал на нито един от тях. Само бяха кръстени в Исус Христовото име. Т.е. само бяха кръстени в вода. Погледнете стих 16 и го прочетете 20 пъти. Ако ви се струва, че не е верно, прочетете 15 и 16 стих, 30 пъти го прочетете и размислете върху това нещо, тези, които мислят, че при водното кръщение се приема Святия Дух или просто като се нововодиш, приемаш Святия Дух. Така. 17 стих. Тогава апостолите полагаха ръце на тях и те приемаха Святия Дух. Сега. Симон, като видя, че с полагането на апостолските ръце се даваше Святия Дух, предложи им пари. Ето ви го, човека, че не се е покаял. Почваме вериш търговиката. Значи, като има търговия с дарби, търговия с изцеление, търговия с освобождение, търговия с пророкуване, нещо не е наред. Защото, ето, веднага парите се намесват тука. А, и вижте, той казва, какво казва? Той казва, а, а, на апостолите им предлага пари. Голяма грешка! Голяма грешка! Дайте и на мене тази сила, защото на когото да положа ръце да приема Святия Дух, казва Симон. Петър обаче му отговаря много мило. Казва му, парите ти с тебе заедно да погинат. Значи казва, ти да погинеш, благославя го и парите ти са с тебе да погинат. Вижте как Петър се отнася към един магиосник, който не се е покаял. Защото си помислил да придобиеш Божия дар с пари. Ти нямаш нито участие, нито дял в тая работа, защото сърцето ти не е право пред Бога. Значи ти си приел Исуса, ама не ти е право сърцето, не си се покаял. Знаете ли колко хора идват при Исус с... Аз искам да ви кажа примерно... Нали? Един случай, само да ви кажа. А, имахме в нашата църква, значи едно момиченце се разболява в църквата, майката и бабата идват на църквата, бяхме в факултета, нали? имахме църква преди години. И, а, и, и решили да отидат при ходжата. И ходжата излял куршум и детето станало много зле и се побъркало. И те вече няма къде да ходят, видат, че, виждат, че няма при кого да отидат и вече хайде при църквата. Идват при мен и казват, пасторе, така и така стана, така и така направихме, сега вика, какво ще правим, загиваме. И аз и хора, може ли такова нещо, бе? бе? Вие сте християни, бе, новородени сте, бе, кръстени сте със святия дух, Може ли такива хора като вас да ходят при ходжи? Сега ще оплашиме народа в църквата. Защото много хора има, които са новите, не знаят за това нещо. И като почнахме да се молиме, детето стана като зверче. Значи то ходжа го беше натоварил с демони. Малко дете, се 6 годишно стана като зверче. Сега, след това майката, след това бабата, тримата получиха освобождение. Каза, говоря за нещо, което беше преди 15-20 години. Значи, получиха освобождение. Християни ли бяха? Християни бяха. Що бяха Що бяха завладяни от демони. Някой ще каже: Християни не може да бъде завладян. Ми ходете при ходжите, ходете при магиосниците, ходете при врачките и после ми говорите, че няма да имате демони. Аз ви гарантирам, че ще ги имате, ако ходите. Който каквото ще да ви казва. Освобождението е хлябът за дечицата. Това е което Господ, Господ е казал. Така че а, искам да ви кажа, че ето сега имахме. Нека да ви кажа няколко случая. Имахме случаи с човек, който, им, който имаше хомосексуален дух. Човек с хомосексуален дух духът излезе с борба, като се съпротивляваш и говориш. Имахме една сестра, която беше освободена от дух на комунизъм, ако ще те вярвайте. От дух на комунизъм беше освободена. И този дух говореше. Това е сестра вярваща наследствен дух. Имали сме случаи с освобождение от епилепсия по подобен начин, особено дух на Езевел. Духът на Езевел не само, че говори, той се подиграва, той се смее. Обаче накрая ние му се смеем. Но искам да ви кажа, че тези неща са реални неща. Може да се надсмивате, може да не вярвате, обаче тия неща са верни. А, и така, а, какво? Имахме. Един случай, аз имах един случай в Русе преди години. Бях поканен в една домашна група и говорихме в домашната група, нали? Така за Христос и говорихме, те пяха с един акордион. Беше много хубаво хваление. И накрая, като свърши, като свърши нали, хвалението, аз просто така попитаха, бе, да има някой, който да има нужда от освобождение. Две сестри скочиха, викат, имаме нужда. Като почнахме се молиме и двете силата на Бога ги помете и двете получиха освобождение за 5 минути. Слава на Бога! И едната сестра като взе да скача, да вика. Вика, аз 5 години се боря. Чета Библията. Боря се, не мога да чета Библията. Искам да се моля, не мога да се моля. Боря се. Проблеми, не мога. 5 години вика борба и сега вика за 5 минути аз съм свободна. Така че освобождението не е лек за всичко, обаче е лек в някои случаи. Като този, например, ти ще кажеш, ама тя е християнка, не може да бъде това. Тя е новородена, ама тя е кръстена с духа, не може да бъде. Питайте ги, бе! Защо не ги питате? Такива християни. Те от първ поглед, от, от първа ръка ще ви кажат дали е възможно или не е възможно. Пак ще кажа за Дерек Принц, дето една сестра му казала, Брат Еди, кой се моли за мен и бях освободен от демони. Той каза, не е възможно. Той вика, не вярва, че християни могат да имат демони. Тя вика, да, аз не му казах, че съм християнка. <съща> <съща> и така. Така че, а, виждате, имаше един брат, за който се молихме. Много ревностен брат, обаче по наследствена линия имаше много сериозни неща. И демоните ревяха като зверове чрез него. Аз бях записал някои видео, обаче има неща, които не искам да ги показвам, защото първо, че има някои хора, които се подиграват, има хора, които говорят против това и не искам да създаваме излишни конфликти с тия работи. Но ви казвам, че тия неща са реални и не са за пренебрегване. И, а, а да ви кажа, между другото, имахме един случай в Бургас, Бях поканен в една църква. И служих и в. И, и, и понеже по принцип сега в църквата не вярваха точно в освобождение, нали? Точно в тази църква не вярваха точно в освобождение. Вярват в изцеление, но някакси в освобождението от, от а, вярващи, че могат да имат нужда, да, че могат да имат нужда от освобождение, не вярват хората. И аз естествено отивам и отивам с мисълта да проведа изцелителна служба. Защото не искам а, да внасям конфликт. Аз не съм конфликт на личност, не искам да внасям конфликт в църквата. Обаче след като свърших словото и започнахме да се молим или, мисли, или по време на хвалението, не знам, но едното момиче от хвалението, от самото хваление, новородено, кръстено със Святия Дух, започна да крещи. И започнахме да се молим. И Господ ти освободи. След това една друга сестра дойде и каза, аз Вика, имам голям проблем да благовествам. Искам да благовествам, не мога да благовествам. Искам да бъда свободна. Помолихме се, Господ и освободи и тя започна да благовеста в този момент. Искам да ви кажа, че тия неща са реални приятели. Така, нека да завършим поучението. Времето тече. Така. Та той магиосника им предложи пари, казвайки, дайте и на мене тая сила, защото на когото да положи ръце да приема Святия Дух. Петър му рече, парите ти с тебе заедно да погинат, защото си помислил да придобиеш Божия дар с пари. Ти нямаш нито участие, нито дял в тази работа, защото сърцето ти не е право пред Бога. Затова, вижте, той му дава решението на въпроса. Покай се от това твое нечестие, и моли се на Господа, дано ти се прости тая помисъл на сърцето ти. Забележете, Петър казва: Ти се покай. Ти се моли. Особено хора, които са били в окултизъм, магиосничество и други такива неща, не дейте да разчитате че някой друг ще се моли за вас. Вие лично трябва да се обърнете към Бога. Лично трябва да се покаяте, не да разчитате на някой друг. И лично трябва да изповядате греховете си. И лично трябва да се отречете от Сатана. И лично трябва да поискате прошка в молитва от Бога, за да може да ви се прости това нещо. Защото сте били в стана на врага. Господ го приема това като, враж... като, като, като вражда. Вие сте били врагове на Бога. Трябва да се примирите с Него. Говоря на тези, които, които, нали, са били в окултизъм, магиосничество, чародейство и така нататък. И казва, вижте, Петър казва, моли се, покай се и моли се, понеже виждам, че си в горчива жлъчка и си вързан в неправда. Сега не ми казвайте, че този Симеон, Симон, който прие Исус Христос, прие водното кръщение, ми казвате, че той е спасен и че той е свободен от демони. Дали? Много моля това да не ми се каза, защото аз мятам, че той човек не е бил спасен, въпреки, че е бил кръстен във вода, въпреки, че е бил приел Исус. Той не се е покаял от греховете си, не е изповядал греховете си, не се е помолил на Бога, не се е обърнал към Бога. Така че днес ние казваме на някои хора, ти си спасен, каза молитвата, край, ти си спасен. а чакай, Библията казва, ако повярваш със сърцето си и тогава, ако изповядаш с устата си, ще се спасиш. Ако този човек не е истински повярвал, как ще бъде спасен? А после казва на друго място, вяра без дела е мъртва. С други думи, вярата, ако няма в себе си едно истинско покаяние, тази вяра не е жива, е мъртва вяра не дай да си мислиш, че с една мъртва вяра ще станеш жив християнин. Това не може да стане. Трябва да има покаяние, трябва да има изповед на грехове, трябва да има истинско обръщане към Господа, дето казва да се разкъса сърцето. Този човек трябваше това да го направи. Но вместо да направи това нещо, вижте как реагира магиосника. Симон в отговор рече, молете се вие на Господа за мене. Ей, това е реакцията на хора, които не са се покаяли. Това е реакцията на хора, които не са се обърнали истински към Бога. Ти се моли за мене. Вие се молете за мене. Абе, Петър ти казва, покай се и се моли, бе, човек. Той казва, не, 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 вие се молете за мене. Да не ме постигне нищо от онова, което рекохте. Така че виждате, че с този човек аз по-нататъка не се знае какво е станало. Много е вероятно той да не се обърнал към Бога, защото последното, което чуваме за него е нещо, което абсолютно не е задоволително според мен. По мое мнение това не е задоволително обръщане към Господа. И сега, преди да завърша с това нещо, искам да ви кажа нещо, приятели. Преди да завършиме с словото. Обърнете внимание на нещо. След като човек приеме Исус Христос за Свой Спасител и Господ, може ли да се греши? Смятам, че може да се греши. И вие може би смятате. След като човек приеме Исус Христос за Господ и Спасител, може ли да се разболе от болест? Смятам и вие мислите, че човек може да се разболе от болест след като човек е повярвал в Господа Исуса Христа, може ли да бъде атакуван от нечисти духове? Смятам, че може да бъде атакуван от нечисти духове. Вие помислете. Има много хора, които са приели Исус Христос и въпреки това са си останали болни. Аз в моето служение, даже в Америка, искам да ви кажа, понеже ми дадоха офис, в който да посрещам хора и да се моля за тях. И много хора идват при мен да се моля там в, в офиса. Обикновени християни, семейства, даже служители. И искам да ви кажа, че дори служители има, които. Имат в себе си дух на самоубийство. И след молитвата, семейство, след това ми даваха свидетелство, казаха живота ни се промени след молитвата за освобождение. Защото те и двамата имаха по наследство, имаха по наследство проблеми с самоубийство, по наследствена линия. Не знаеха как да се оправят с това нещо. Жената казваше: а Ако не е той и децата, аз до сега да съм се самоубила много отдавна. Вика: Само заради него и децата живея. Казвам ви, това го казва пасторка. И аз искам да ви кажа, че пасторите не са застраховани. Погледнете и в Америка колко пастори се самоубиват. статистиката погледнете. Колко християни го правят това нещо? И ще ми кажете, че няма проблем с демони? Брати и сестри, не дайте да бъдете наивни. Истината трябва да погледнем, защото ако погледнем истината, ако приемем истината, истината наистина ще ни направи свободни. И Божия син наистина ще ни направи свободни, но помнете, че Святия Дух не е дух на самозаблуда. Святия дух, брати и сестри, е дух на истина. И ако искаме да работи святия дух, ние трябва да виждаме истината, да гледаме истината в очите, дори и да боли, дори да ни ни харесва. Трябва да я погледнем, трябва да я приемем, трябва да видим каква е диагнозата и съобразно с диагнозата да започнем да действаме. Не е добре да бъдем като Штрауси, които си забождат главата в земята, в пясъка, когато идвала срещу тях. Но нека да възстанем и да разберем, че ние сме Армия Господна, че ние сме едно в Господа. Ние сме едно семейство, ние сме една армия, ние сме едно царство. И имаме един общ враг. И този враг се казва Дявол и Сатана и Неговото царство на тъмнината. И нека да възстанем, както казва да възстане роба. Нали? Да смачкаме главата на змията и да, и да вземем победата, която Исус Христос ни победи при 2000 години и все още чака да вземем властта и да си вземем победата. Защото Господ казва: Идете и проповядайте благовесто, гонете демони, изцелявайте болни и така нататък. Ние казваме, не, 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 Господи, ние те молим Ти да го направиш. Ние те чакаме. Господ каза, не, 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 не. Аз ви чакам. А аз ви чакам вече 2000 години. За това ви дадох пълномощно, за това ви дадох вяра, за това ви дадох сила, за това ви дадох а, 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 власт, за да отидете и да свършите работата. И това е целта. За това работим в момента, приятели. За това проповядваме. Не просто да се намираме на приказка. Смятам, че не говорим празни приказки, а говорим съществени неща, които могат да преобърнат Църквата с главата нагоре, които могат да преобърнат историята на България, защото истинският враг на България и на църквата се наричат Дявол и Сатана и ние не трябва да воюваме един с друг. Братко и сестро, пастир, служител на Бога, ти не си мой враг и аз не съм твой враг. Ние сме брати и сестри, ние сме от едно царство и ние трябва да се съюзим да воюваме срещу общия ни враг. И Господ го харесва това. Псалм 133 казва, в единство ние да воюваме. Колко е добро и угодно да живеят братя в единодушие. Помазание, живот, руса, вечност има за всички нас. В името на Исуса и ние ти благодарим Господи. И аз те моля наистина това, което говорим, това, което правим, да има траен отпечатък върху църквата в България не за зло, за добро, истина, само истина и цялата истина да бъде проповядвана за Божието царство. Изведи църквата в победа, изведи църквата в твоята власт и сила, да побеждаваме царството на тъмнината и да доведем царството на Господа Исуса Христа до България и да провъзгласиме, че Исус е царят и Господа на България. В името на Исуса. Бъдете благословени, братя и сестри. Амин.